Добър ден! Вие сте с предаването Знание БГ от Варна. Аз съм Нора Бочева. Днес ще гостуваме в едно от най-големите училища в града – Геомилев, което вече е с 40 годишна история. За традициите в обучението, за постиженията и за предизвикателствата пред образованието ще говорим след минути. Преди това акцентите в Знание БГ. Знания БГ влиза в новата модерна лаборатория на училището още преди да са започнали занятията в нея. Клубът Активно учителство обсъжда новите предизвикателства в образованието и решения за тях. Срещаме се с бъдещите IT експерти, които вече разработват свои сайтове. Наш домакин днес е училище Геомилев. Тук са директорката на училището, госпожа Албена Павлова, и Стелиан Демиров, който е ученик в 5-ти А клас в училището. Здравейте! Здравейте! Добре сте ни дошли в нашето училище. Добре заварили, изключително ни е приятно да сме тук. Госпожо Павлова, ако трябва да представите училището с няколко изречения, как ще го опишете? Преди 40 години започва градежа на средно училище Геомилев. И като в стара българска традиция, в този градеж са вложени много обич към професията, към знанието, към децата най-вече, професионализъм и много мечти. Гордеем се, че мечтите вече са реалност. Гордеем се, че ние днес също мечтаем и търсим нови хоризонти. С годините, благодарение на професионалния опит и майсторство на нашите колеги, Средно училище Геомилев се утвърди като едно от водещите училища в областта на изучаване на чужди езици и усвояване на информационни и комуникационни технологии. Удовлетворени сме от съвременния облик на нашето училище и ако трябва с няколко думи да характеризирам специфичното в Средно училище Геомилев, то това е модерна, съвременна образователна среда, съвременни условия за спорт и отдих на учениците, професионално образование и профилирана подготовка в областта на природните науки, иновативни техники и методи за усвояване на чужди езици и също така нашите постижения в международните отношения. Кои са най-големите постижения за тези 40 години, за тази история на училището? Кои са най-големите постижения? Със чувство на удовлетвореност мога да кажа, че успяхме да изведем челния педагогически опит на колегите, които обучават нашите ученици в областта на чуждите езици и надградихме техните умения с иновативни подходи за обучение. Нашето училище е признато за иновативно училище в областта на театралните технологии, театралната педагогика за изучаване на чужди езици и метода КЛИЛ за изучаване на чужди езици в начален етап. Считаме това за много високо постижение, защото това са иновации в пряката ни преподавателска дейност. Освен това, със чувство на удовлетворение мога да кажа, че много уверено вървим в посока професионално образование. От 2 години в нашето училище са разкрити паралелки с професия дизайнер и специално с рекламна графика. Много успешно се реализират нашите паралелки в областта на STEM подготовката. Тази година ние откриваме една изключително модерна лаборатория, интегрирана лаборатория за по природни науки, в случая химия и физика. И това е един прекрасен жест към нашите ученици. Друго постижение, което с удовлетворение можем да споделим, това са изключително успешната ни работа по международни проекти. В момента нашето училище работи по 4 международни проекта по Еразъм с наши партньори, училища от Полша, от Латвия, Германия, Италия, Испания.
Освен това, съвсем така актуална новина е и може би вие сте първата медия, която съобщаваме тази новина. Преди няколко дена нашето училище е удостоено със знак за високо качество на обучението в областта на e-twinning проектите. И това е действително едно отличие, което е показателно за професионализма на колегите ни. Ние сме приети в общността на e-twinning училищата и имаме възможност да споделяме своя опит, своите иновации с колеги от различни европейски училища. Тук виждаме на бюрото макет на училището, направен от Стилиан. Да ни кажеш какво те накара да направиш този макет? По повод на ближаващият празник на средно училище Гео Миле в град Варна и 40 годишната от неговото създаване, ние, учениците от ученическият парламент, решихме заедно с госпожа Капка Николова да предложим на всички ученици в средно училище Гео Милев, който желае да се включи в инициативата с рисунки, макети, интервюта, репортажи, есета и презентации. Темата беше «Моето училище вчера, днес и утре». Аз веднага реших да се включа в тази инициатива с проект и рисунка. Радвам се, че макета се хареса на всички и наистина ще остане един скъп спомен. Нарисувах рисунка на моето училище в бъдещето, но по-късно реших да направя интервю на учител от моето училище. Поканих госпожа Албена Павлова, директор на моето училище, измислих си сам въпросите и заедно с помощта на родителите ми заснехме интервюто в студио, защото исках да е като истинско. Тебе те влече журналистиката, така ли? А в училище какво ти харесва най-много? Кои часове предпочиташ? Всички предмети са ми любими, всички предмети са ми интересни. Например, по история учим за историята на народите, за първите цивилизации и за историята на България. По география учим къде се намира Варна, как да стигнем до София или как да стигнем до Америка. Учим за континентите, все важни неща. А по човек и природа учим за космоса, за планетите, растенията, животните и хората. Информация, която всеки трябва да знае. Или български. Учим се как да четем, как да пишем и как да говорим правилно. А математиката, тя ми е най-най. Обичам да решавам задачи, обичам да танцувам и да рисувам. Всеки предмет ме учи на нещо важно от живота. Ти си една всестранно развита личност, доколкото разбирам. А какво предпочиташ в обучението сега, тази последна година? Бяхме изправени пред една нова ситуация за всички, за вас, за преподаватели, учители, родители. И как предпочиташ да се провеждат часовете? Дистанционно или да бъдеш присъствено на училище? Не ми харесва дистанционно. Липсват ми приятелите, липсва ми училището, липсват ми учителите, липсват ми игрите. Всичко ми липсва. Искам по-бързо от тази пандемия да излети в космоса и всички отново да се завърнем в училище. Госпожо Павлова, как успяхте да се справите с пандемията? Ясно е, че всички искаме да приключи все някога. Вие как успяхте да се справите в тази трудна ситуация и какво показа опита на това дистанционно обучение, който може да използваме и за в бъдеще, защото все пак, доколкото е възможно, търсим и някакви положителни неща, които да извлечем от цялата тази ситуация, в която попаднахме всички. Да. И ние, като всички останали в настоящия момент, имаме своите трудности, разбира се. Това, което преживяваме всички, не е лесно, но тази пандемия, разбира се, ни научи на много неща. Първо, за нас беше изключително важно да създадем безопасна среда за нашите ученици. Всяка класна стая е оборудвана с пречистватели на въздух. Изключителни мерки сме предприели за почистване на училището, за дезинфекция и смятаме, че това е правилната стъпка в посока опазване здравето на децата. Относно обучението от разстояние в електронна среда,
Създали сме всички условия, всеки един наш ученик да има необходимите технически средства, така, щото да бъде пълноценен в образователния процес. При нас образователния процес продължава на 100%. Нямаме никакво прекъсване, всичко се случва в реални условия, в реалната програма. Всички наши учители са с мобилна компютърна техника. Тук е момент да благодаря на фирма, която ни подаде ръка и откликна на моя апел, който бях публикувала в сайта на училището и подари на нашите възпитаници 35 лаптопа, с които значително подпомогна образователния процес. Ние отразихме това събитие, присъствахме тук и видяхме радостта, която донесе и на вас, и на учениците. Да. Но тази ситуация не даде възможност да оценим много повече човечността, съпричастността, ние да се научим да бъдем по-внимателни един към друг и най-вече да разчитаме на колегите си и да разчитаме на екипността. За тази изминала година, всъщност, вие казахте за екипността, но какви са наблюденията ви спрямо връзката семейство, ученици и ролята на родителите в цялото това онлайн обучение? Защото предполагам, че вие държите връзка и с самите родители. Връзката е много пряка и даже контактите в резултат на обучението от разстояние в електронна среда са много по-чести между родители и учители, между родители и директор, но така трябва да бъде, защото обща е грижата ни за образованието и възпитанието на децата. Отбелязвате 40 години. Какво конкретно предстои сега в училището? Продължаваме в посока модернизация на учебната база. Продължаваме в посока осъществяване на проектни дейности. Продължаваме в посока повишаване квалификацията на учителите. Продължаваме в посока развитие на нашите ученици. Продължаваме напред. Ти как би искал да продължиш напред? Какво смяташ, какво възнамеряваш да учиш всъщност и евентуално да работиш? Разбрах, че с много неща се занимаваш. Нещо към конкретно насочил ли си се вече? Не съм се спирал на нещо конкретно, но за мен сега е важно да се уча уроците редовно. Занимавам се допълнително с математика и български, защото искам да изкарам шестици на матурите в 7-ми клас. И сам аз да мога да реша къде и какво искам да уча. Какво искаш да работиш? Нещо, в което да влагам знанията си, които ще натрупвам през изминалите години, докато порасна. А моята най-голяма мечта е да имам възможността да обиколя света. Дано да успееш да я сбъднеш. Аз ви благодаря за това ваше домакинство. А сега с нашия екип отиваме в новата лаборатория на училище Гео Милев. Както вече ви обещахме и казахме, намираме се в новата лаборатория на училище Гео Милев, където ни очакват госпожа Талиб, която е учител по физика, и госпожа Стефанова, която е учител по химия в училището. Здравейте! Радваме се, че ни показвате тази чисто нова лаборатория. Всъщност ние първи влизаме тук, нашия екип. Доколкото разбрах, децата все още не са влизали тук. Госпожо Стефанова, какви възможности предлага тази лаборатория? Възможностите на лабораторията са големи. Тя предлага възможност учениците да могат да работят в екип. В екипа всеки може да поема своята отговорност. Едни могат да планират експеримент, други може да го осъществяват, трети да правят изводи. Така те се превръщат в едни отговорни хора. Всеки заема своето достойно място. Освен това, чрез експеримента учениците съпреживяват това, което правят. А когато нещо се съпреживее, то се запомня завинаги и е емоционално обвързано с децата. Госпожо Талиб, какви занимания всъщност могат да се провеждат тук? В новата лаборатория могат да се провеждат часовете по лабораторни упражнения по физика, химия и човекът и природата в 5 и 6 клас.
Също така, ние участваме в различни проекти по европейските програми, по които провеждаме интердисциплинарни уроци и можем да провеждаме такива практически дейности в именно тези часове. Също така, в нашето училище се провеждат и интердисциплинарни уроци по учебните предмети, които се изучават по учебната програма. Проведени са такива по математика и информационни технологии, по математика и чужди езици. Наскоро проведохме такъв интердисциплинарен урок по физика, музика и математика. В тези уроци децата участват активно, изпълняват доста практически дейности. В тази лаборатория те прекрасно могат да изпълняват тези дейности и много по-добре да осмислят и да разберат всъщност теоретичните знания, които са усвоили, и да ги приложат в изпълнението на практически дейности. А как лабораторията ще помогне на вашата работа и съответно на учениците? Казахте, доста плюсове изброихте до сега, но какво е различното до момента? Различното е именно това, че учениците сами ще имат възможност да експериментират, да правят опити, измервания и да видят резултата от тези опити, измервания, да ги анализират, да достигат сами до някакво знание, било то по физика или химия. И така това да им остане като трайно знание и да могат за в бъдеще да ги прилагат в реалния живот. Госпожо Стефанова, как се стигна до изграждането на тази нова лаборатория? През изминалата година кандидатствахме по национална програма «Осигуряване на съвременна образователна среда». Модула беше подпомагане на условията за експериментална работа по природни науки в профилираното обучение. И се радваме, че със съдействието на Министерството на образованието успяхме да спечелим програмата. Сумата, която ни беше отпусната, е в порядъка на 51 124 000 лева. Разбира се, училището съфинансира с много доброволен труд, отдели една сума около 19 000 лева. И благодарение на това лабораторията е факт. Също искам да благодаря и на нашия директор, госпожа Павлова, която през това време непрекъснато ни подкрепеше, стимулираше ни в работата и съдействаше за бързата реализация на проекта. Ако продължи дистанционното обучение на учениците, ще има ли възможност от тази лаборатория да виждате практически упражнения, които ще им показвате, докато те стоят пред екраните вкъщи? Разбира се, лабораторията има такива възможности. Разполагаме с нови работни комплекти, с съвсем нови вещества и можем да им показваме тук в реални условия, те вкъщи пред мониторите да наблюдават това, което правим. Бихте ли демонстрирали сега и за нашите зрители един опит тук новата лаборатория? Разбира се, че ще покажа. Това е една съвсем обикновена реакция, неутрализация, но е много интересна за учениците, тъй като те обичат различните цветове, които се получават. Слагам малко натриева основа и използвам един индикатор, който те вече са изучили. Индикатора фенолфталеен. Виждаме по действие на индикатора разтвора, как добива един малиново-червен цвят. И сега ще неутрализираме с малко киселина, за да се види промяната в цвета. Ето, става вече неутрализацията и отцветяването, което сме имали от индикатора, изчезва. Добре, благодаря ви. Успех ви желаем. Ние благодарим. Останете с нас, защото предстоят още интересни срещи. В 40-годишната история на училище Гео Милев учениците, благодарение на своите учители, бележат редица постижения и печелят много награди в национални, международни конкурси, състезания и игри. За последните успехи на децата разказват Татяна Кисьова и операторът Александър Георгиев.
Запознайте се с част от младежите, участвали в състезанието IT Знайко. То дава възможност на учениците от 1 до 8 клас да демонстрират знанията си за информационните технологии, като ги приложат при решаването на различни задачи. Децата от училище Гео Милев са високо мотивирани, казват, че обучението в електронна среда дори им помага и участват в училищния клуб IT Academy. Клуба е воден от госпожа Христова, като в него тя ни учи на най-различни неща, нали, свързани с информационните технологии. Като по принцип до преди една година аз се явявах в състезанията в раздел презентации. Аз от 4 години се явявам на състезанията. Като тази година реших да се явя в раздел Web и приятелят Мартин се записа също и ние решихме да сме екип. Мартина, ти от колко време си в клуба? Ими, за мен е ново. Това ми е първа година. Отскоро съм. Нямах намерение да го правя дълго време, но ми стана интересно и реших да се пробвам. И се съгласих да участваме заедно в състезанието и мисля, че се справихме добре. Избрахме темата Светът на животните, като в сайта ни представяме животните отблизо, показваме видове, които не се срещат всеки ден, показваме любопитни факти за тях. И най-вече показваме животните на хората, защото те са много интересни. Мартине, коя беше най-голямата трудност, която срещна ти при изготвянето на сайта? Ими, самото изготвяне не беше толкова трудно. Самата идея, защото в такъв тип състезание важното е да се отличиш от останалите с нещо. И в началото нямахме идеи, но вече когато оставаше по-малко време, се сетихме за няколко интересни неща, като да впишем за нашите лични преживявания, защото и двамата имаме животни. И показахме как ние се грижим за тях и как се справяме с отглеждането им. Реших да се пробвам да създам по-интересен проект и да се опитам да се класирам за националното. Какво представляваше твой проект? Каква му беше темата и каква му беше идеята? Темата му беше в полет с една пчела. И се опитах да покажа света на пчелите, нали, кошера им, откъде събират мети и така нататък. Кое е най-интересно от света на пчелите? Според мен кошера, защото там е като някакъв техен свят. Аз участвах в категория Web, като направих уебсайт за моят роден град, Варна, където съм сложил интересни факти за нашия град. Кои бяха трудностите, които срещна, докато изработва сайта? Ами не мисля, че съм срещал някакви трудности. Всичко беше горе-долу еднакво по трудност. Нямаше нещо лесно или трудно. Всичко, ако можеш да го направиш, ще го правиш без проблем. На какъв етап си в класирането? Ами в първия кръг съм в Б група, а пък на втория кръг още чакаме резултати. От колко години си в клуба и как дейността в заниманията ти помага при подготовката ти за училище? От 4 години съм в клуба, като в клубът учим неща, които обикновено не учим в училище, следователно учим допълнителни неща и обикновено за домашните си ги пиша без проблем и в час обикновено си показвам уменията да се изфука малко, че знам повече. Бъдещите IT експерти получиха награда от директора на училището. Според Албена Павлова, те са добрият пример за деца, които не се спират пред трудностите, а дори напротив, не пропускат състезание, за да покажат знанията и уменията си. Актуалната ситуация, в която се обучават днес учениците, винаги е в основата на всяка среща на клуб Активно учителство, който работи в училище Гео Милев. Наш екип посети една от срещите на клуба. Нека видим. Клуб Активно учителство е място за споделяне на добри практики, повишаване на уменията и взаимна подкрепа и съществува вече 10 години. Ролята на младия учител и предизвикателствата, които стоят пред него по време на пандемия, е най-новата им тема.
Трудно е за нас учителите, но определено мога да кажа, че се справяме. Предизвикателство беше още в началото да се организираме, да поемеме, да се запознаем с многото платформи, които ни се предложиха. За вас като учител с дългогодишна практика, кое от дистанционното обучение, което е прецедент в образователната ни система, може и трябва да се запази за напред? Определено трябва да се запази, защото онлайн обучението дава много възможности. Могат да се подготвят най-различни варианти на уроци, на учениците могат да се предложат много модели за изпълнение. Когато започна преди 10 години клуб Активно училище в нашето училище, в средно училище Гео Милев, ние бяхме само около 10 колеги. Сега техният брой наброява повече от 30. В течение на времето ние създадахме и така нареченото училище за родители, което функционира вече 6 години. Кои са по-послушни в класната стая? Автентичните ученици или родителите? Родителите са много интересни, когато трябва да бъдат поставени ги поставяме в ролята на учениците. Ние направихме една анкета сред тях с няколко въпроса. Аз искам съвсем накратко да споделя мнението, което те отговориха на въпросите. Полезно ли е за вас участието в сесиите на училище за родители и с какво това ви помогна и допринесе за подобряване на отношенията с вашето дете? Един от родителите сподели, участието ми беше от полза в посока самоосъзнаване, преценка на поведението ми и взимане на подходящо решение при определена ситуация. Кои са нещата, които трябва да бъдат запазени от електронното обучение? И казано с усмивка, коя от буквичките се учи най-трудно електронно, първокласниците? Най-трудно миналата... Ще започна отзад напред от вашите въпроси. Миналата година им беше много трудно, защото ние не бяхме взели буквосъчетанията и кратко ОЕР малако. Също така не бяхме една от буквите Щ, която също е безкрайно трудна за тях. Но успяхме. Какво да се запази? Знаете ли, има много положителни неща, които дават възможности различните системи да се използват в обучението, като електронните тестове. Ние тази вечер на нашата сесия ще споменем някои от тези така наречените живи листи, проектобазираното обучение, ТРИС методиката, обучението в различни платформи. Но при всички положения, прекия контакт с децата няма как да го заменим през екрана. Така завършва предаването Знание БГ от Варна. От екипа ни приятен и ползотворен ден!